Велчев, този мафиот на Борис Велчев син, юпи и другите юпита отидоха в Лондон Сити, крадоха нашите пари, праха ги в Лондон, сега върнаха ги обратно тук по морето, ги флагат ги, перат ги тук. Нашите пари, български пари, той има 5 апартамента декорирал и за 53 000 лева днескащи пари 180 квадрата апартамент купува. Имаш ли представа? 180 квадрата апартамент за 53 000 лева. Тия пари са. А пък друго нещо, обръща преди книжа там парите, 1,3 загубиме, ги открадна. И сега ние нацията ще ги плащаме. Това трябва да го знаете. Това се говори по телевизията. Тия мръсници. Юпитата и то от Варна Хари Потър, дето беше министър на икономиката. Тия са разстрел до 9-то поколение трябва. Сега 23 години ние същи мръсници не държат заложници. Аз съм 45-ти набор. Нашето поколение строихме фабрики, заводи, теки, зесета, циган Иван Костов. По него започна бандитската приватизация. Има в Америка апартамент. Представяш ли си? И много нагло. 23 години аз имам посещение в парламента, няколко пъти на трибуната и той вика, кой няма пари да мре. Може ли един ръководител? И пак нагло се седи. А този от Ямбол професор, дето Конституцията писа, го забравих името, той го е жал за Конституцията, му пикам на Конституцията, защото в Пловдив изгоряха техната Конституция на комунистите. Конституцията никой не я спазва. Те самите ковашниците на Конституцията не я спазват. Нема професия депутат. Нема професия депутат и той плаче, ние ще победим. 68 години все ние същи не държат заложници. Всички българи да спреме лошия живот. Трябва да спрем всички заедно, не трябва да спираме и подрастващото поколение на кучета да дават 50 лева, а на детските 30 лева. И как да живееш да ме мамата, нали? Трябва да помисли за бъдещето, за нацията, а до 2040 година програмата е такава да стане 5 милиона. Ние пенсионерите да изберем, такива рожбата на демокрацията след 89-та година да не чекат пенсия. Само експлоатация, той няма и работа и трудността ще за времето. Вие сте жертва рожбата на демокрацията, трябва да се учите от нас, дето протестираме, защото един път изпуснахме. Не трябва да спираме. Това е Ангел Балванов се казва 0895 17 8972. И нито са ни сме работодатели, данъкоплатци, плащаме ми заплати и те не държат заложници. Аз съм безопасен офицер, Военна академия съм минал и те дават клетва, никой не изпълнява клетвата. Дали слушате депутати и министри в интерес да спазват законите, се ръководят от народа и така нататък. Те са мръсници. Благодаря.